Здравей, България продължава. Фирма със стратегия България на две скорости. Как кризата да не убие предприемачите и бизнеса и за каузата да даряваш в дни на криза? За всичко това ще разговаряме с Красен Кипчиев, собственик и управител на Фикосота, и Лина Лилова, главен оперативен директор на компанията. Добре дошли в студиото. Здравейте. Здравейте, добро утро. Смело звучи стратегия за излизане от кризата. Хубавото е, че това нещо идва от вас, от бизнеса, от хората на терен. Какво представлява да влезем в същината? Стратегия за излизане от кризата. Стратегията за излизане от кризата е нещо, което мислихме много, защото ако осъзнахме, че най-важното е да се защитим бизнеса, после осъзнаваме, че още по-важно е да се защитим града, после осъзнаваме, че още по-важно е да се защитим държавата. И тъй като ние сме предприемачи, нашето съсловие е свикнало да гледа напред. Нашето съсловие е свикнало да си представя бъдещето. И как подходихте? Предприехте ли крачката напред преди събитията? Абсолютно. Значи, мерките започнаха в нашата фирма, когато в Италия имаше 200 заразени. Дали говорим за смъртност? Тогава решихме, че може би това нещо в Италия точно ще бъде много, много тежко. Започнахме с мерки на секундата. Затова и дарителската кампания, която направихме, помни сега в Шумен, тя излезе преди мерките на правителството. Преди извънредното положение. Това е една дарителска кампания. Ние прочетохме, видяхме, става дума за колаборация, заедно сътрудничество с Стопанската камера. Събира се ресурс, който може да се ползва от кмета, от болниците, нали така? Това е една... много, много доброто в тази кампания, че тя е модел. Тя е модел, който е много подходящ за регионални, за градове, които са от мащаба на Шумен. Тоест областни градове, като Шумен, може би не е много подходяща за София и за големите градове. Видяхме, че и Добрич тръгват, т.е. Добрич тръгва, да. Благодаря на Българската стопанска камера на господин Расвет Радев, който мигновено така прия идеята да се опитаме да направим това, което направихме Шумен и други градове. Нещата тръгнаха добре и в Добрич веднага. Но за какво става въпрос? Този фонд, тази кампания, тя не е... Не е нещо наше. Ние го инициирахме, да. Създадохме. Знаем, че тази кампания продължава. Набрани са над 200 хиляди лева. 250 няколко хиляди до вчера. Всичко е много транспарентно. Публикува се всеки ден дарителите. Всяка седмица разходите точно за какво отиват. Общинският кризисен щаб решава за какво да се харчат. Болницата кандидатства. Има си конкретен механизъм, т.е. тия пари не могат да бъдат... Да включим и нашата дама в разговора, да. Госпожо Лилова, ако искате, вие малко обаче за стратегията на две скорости. Да, точно това щях да кажа. Много интересно. Да, всъщност, мислейки как да защитим фирмата, стигнахме до извода, че трябва да се защити града, защото фирмата сама по себе си не може да бъде защитена, ако не е защитен града. Но тя не може да бъде защитена, ако не е защитено и цялото общество. И оттам дойде идеята, като си представихме какво трябва да стане, така че от една страна да защитим хората, те са най-важните. Как ги защитаваме? От друга страна бизнеса и от трета страна да не фалира правителството. Всички знаем, че в момента е много страшно, държавата няма толкова пари, бизнесите скрибуцат. Какво правим? Това, което ние предлагаме, е да България, да се казва България на две скорости. Разделяме хората на две групи. Едната е високорисковата група, това са хората, които са над 65, хората с заболявания, при които смъртността е между 5 и 8% за различните групи. И това е групата, за която ние трябва да вземем всички мерки, за да защитим. Това е групата, която ние наричаме защитената група. Другата група са активните хора, които са до 65, които имат много малка, ниска смъртност при тях, тя е около 0,2-0,3%. Това е групата, която ние трябва да подпомогнем да продължи икономическата си активност. Зрителите ни виждат в момента и конкретните слайдове, свързани с тази стратегия. Защо обаче и каква е целта на това разделение между възрастовите групи и как е възможно това нещо? Може ли да кажа? Да. Вижте, казваме, че трябва да защитим хората. А в същото време трябва да работи икономиката. А кои хора трябва да защитим? Германия, 81 година средна възраст на починалите. Италия, 79 и половина. Да, по-възрастни са по-ударни. 80. Тоест, ако искаме тези хора, които са най-рискови да ги защитим, ние трябва да ги скрием. И то да ги скрием от тях. Какво казвате? Пълна карантина и провизии да са спокойни. И разделяне, вижте, разделяне в домакинствата. Защото ако кажем, че във фабриката трябва да се работи, вие отивате във фабриката, пътувате с автобус,
работите, връщате се. Ако живеете сам с жена си, детето, добре. Ако живеете с майка си и баща си, хоп, ето. Готово. Идеята е да се опитаме да разделим в домакинствата хората и то, като... ако погледнете, Илина ще обясни малко по-късно, но имаме 3 милиона домакинства в България и около 4 милиона жилища. Имаме около 900 хиляди повече. А работи ли тази стратегия? Работи ли при вас тази стратегия? Вече работи. В нашата фирма, в фабриките, 60 годишните са вече в отпуск. Обаче, няма как да разделиме... Как да, как го финансираме? Как разделяме семейството с бабата? Бабата я пращаме къде или къде отива семейството? Кой плаща? Не, никой не плаща. Да. Може би Илина и тя може да каже. Да, кажете. Да. Наистина в България има 3 милиона домакинства, 3,9 милиона жилища. Тъй като през последните години населението спада, има изключително много свободни жилища. Има свободни вили, апартаменти, хората имат второ жилище. И ако направи една достатъчно силна кампания, за да убедим хората, че трябва да се разделят с най-близките си за своя добро за известен период от време, смятаме, че голяма част от тези доброволно хора сами ще намерят жилищата, не, най-вероятно да. Имат. Те доброволно ще се отделят, въпреки че смятат, че е по-добре да живеят с семейството си. Първо, много хора имат свое жилище и потикнати, провокирани от това, че наистина е добре да се разделят с възрастните си роднини, ще го направят, просто защото имат този ресурс. От друга страна, други хора ще могат да поканят по възрасти, да речем, брат на 70 години може да покани брат си на 75 да живеят временно заедно, за да освободят едното място. Идеята е да не отиват в хотели. Ако някой отива в хотели, то може да са млади хора, които вече държавата да плати на хотел. Трябва да, т.е. според нас, трябва да се разделят групите физически. Може ли на 100%? Най-вероятно не. Ако погледнем извън тази стратегия и ви зададем въпроса как стоят нещата за вашия бизнес към днешна дата, днес предстои много важна среща в Министерския съвет, бизнес, синдикати и власт. Имаме вече конкретни икономически мерки от властта, предложени към бизнеса. Много ли са загубите? Много ли ще бъдат загубите? Какви са вашите прогнози? Споделихте преди ефира едно доста положително така мнение по въпроса. Да, ние сме от компаниите, които в тази криза се чувстват добре. Произвеждаме хигиенни продукти, произвеждаме почистващи продукти и препарати. Тези категории растат. Произвеждаме и храни, които са, викаме им снак. Тези категории... Бързо оборотни стоки. Реално има забавяне. Но като цяло, компанията ни е много добре. Проблем с доставките няма ли да се появят? Проблем с доставките започва да има. Но тъй като имаме много категории, различни марки и много пазари, около 70, т.е. ако нещо не върви, друго го компенсира, ние нямаме проблем. Говоря като компания. Но това не е достатъчно. Това, което ви предлагате като стратегия, на мен ми се струва, че изисква голямо ниво, госпожо Лилова, на солидарност. Точно така е. Ние ако не осъзнаем, че начинът да предпазим възрастните хора да ги отделим, това... Тогава тая стратегия не би сработила, защото наистина всеки трябва да направи жертва за обществото, за да можем като общество да се справим. И освен, че трябва да защитим старите хора, другата пък част от стратегията е, когато започнем да отхлабваме мерките, те да се отхлабват с различна скорост за двете групи. Кой изкарва парите, хора? Обаче питам младите, тези, които разделяте да. На другата скорост, те работят ли през това време, за да хранят своите родители, които са изолирани? Така, но без риск не се връщат при тях, за да ги заразят. Ние сме ги скрили. И сме ги скрили от тях. Намирате ли съмишленици? Вече да. Да. Споделили сме тази стратегия с няколко души, предприемачи, на които ничето мнение вярвам. Те добавят неща, така че сме готови вече да я представим съвсем официално. И това е първият анонс на тази стратегия. България на две скорости. А с властта? Комуницирали ли? С властта... Да, имахме споделени с властта. Очакваме от тях също... С кого по-точно, ако не е тайна? Предпочитам да не... На най-високо ниво е споделена. Да, става дума изпълнителната власт, да, може да... На най-високо ниво. И са отворени за вашата идея? За тази... Не казвам, че са отворени, просто е споделена. Очакваме от тях. Очаквате обратна връзка като становище и позиция. Точно така. Ами, благодарим ви за този разговор. Дано повече хора започнат подобни инициативи като вас. Не само стратегията, но и кампанията. Помогни сега изключително. Искам да кажа още нещо. Хубаво.
Всички са на първа линия. Не са само медиците. И вие сте на първа линия. И ние сме на първа линия. И трябва да помагаме. И помислете, предприемачите са тези, които дърпат света след като има учените, които да измислят всички хубави неща. Предприемачите са тези, които ги имплементират. Това, което притеснява хората е обаче дали предприемачите ще запазят служителите си в този тежък момент. Абсолютно, това е. Хубаво е, че вие имате идеи, те идват от вас. Сега минаваме към новините, защото там наистина предстоят интересните неща.